той жив е. Там на Балкана, потънал в кърви, лежи пъшка. Юнак с дълбока на гърдивана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлял пушка, на друга саби, на две стушена. Учител над глава селюшка, уста поклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спрямо сърдито пече, жетварка пее не иде в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега. Пейте, бубини, те стъжни песни, грейте слънце в тази злобска земя. Ще да загине този юнак, но млъкни сърце. То, с който пане в Божа свобода, той не умира, него жалят, земя и небо, здраве и природа, и певци и песни за него пеят. Денне му сянка пази улица, и върх му кротко раната ближе, над него сокол юнашка птица, и тя се завадza юнак грижи. Настане вечер, месец изгре, звезди обсипят с водът небесен, гроза шуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. Кажи ми, сестро, де е кабаджата, де е моята вярна дружина, кажи ми, пък ме вземи душата. Аз, сестро, искам тук да загина, но съм навече и на Балкана, юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближи лютата рана и слънцето пак пече ли пече.